възкресе! И да ви пожелая да бъдете преди всичко много здрави, много щастливи, малко по-смирени, по-мъдри и само с добри помисли в главите си. Нека всички отнесем в дома си само хубаво настроение, много топлина и много любов. Весели празници, бъдете живи и здрави! Хайде, баби, на хорото! Сега ще помоля баба Мария да дойде при мен и да прочете своето стихотворение «Два празника». Давам думата на баба Мария. Два празника, скъпи, Бог съчета и нека навеки да е така. Воскресение и природата възкръсва и се облича в красота. Слънцето изгрява, водата пътува, светът се върти. Става и рано сине, труди се, труди, Бог е наредил. Който не се труди, да не се е родил. Така той е благословил. Thank you.
شايفة